Аз съм, аз съм Надя и съм на 6 години. Аз искам да стана госпожа по гимнастика или госпожа по детска градина, защото много ми харесва да съм госпожа. Понякога играем на детска градина с приятелката ми Галя. И понякога рисувам детски градини, но не много често, защото листовете у дома свършват. Аз искам да съм дизайнерка и искам, защото обичам да правя дрехи и са много красиви. Аз продавам дрехи на морето, защото много обичам да ги правя и ще бъдат с пари. Аз съм Екатерина и като бях малка си мечтаех да стана малко по-голяма. Беше хубаво, защото играехме много и тогава нещата се случваха винаги навън. Играехме на всичко и в един момент аз си мечтаех да стана учителка. От детска градина. Това е една мечта, която не ми се случи, но никога не е късно да се случи. И аз си мисля, че нещата се случват винаги, когато човек има някаква мечта, тя му се сбъдва. Аз също като моята малка сестра мечтаех да стана детска учителка, защото много обичах детската градина и моята госпожа. Сега като пораснах съм на път да осъществя мечтата си, защото се записах да уча в университет и съм готова да започна да преподавам.